Аз съм домат. Много съм полезен. Имам ликопен, а той предпазва сърцето ви. Вашата кожа ще бъде блестяща, ако си похапвате от мен. Цар съм на салатите и на ракията. Без мен не можете, нали? Аз съм картоф и съм като супергерой на масата, пълни с витамини и минерали. Давам енергия и поддържам здравето ви. Вкусен съм, помагам на сърцето, мозъка и на кожата да изглежда добре. Така че не подценявайте силата на един добър картоф. Аз съм броколи. Полезен съм, защото съм пълен с витамин С и фибри, което прави имунната ви система непобедима. Аз съм тиква. Полезна съм, защото съдържам малко калории. Имам много хранителни вещества. Затова съм идеална за диетите. Аз съм краставица. Полезна съм. Много хидратирам. Съдържам 95% вода, а водата е извор на живота. Поддържам тялото ви свежо в тези горещини. Яжте ме с удоволствие. Аз съм зеле. Полезен съм, защото съм натъпкан с антиоксиданти. Поддържам вашата храносмилателна система в отлична форма. Похапвайте ме често, често. Аз съм чушка. Полезна съм, заредена съм, с витамини. Понякога съм люта, опитвайте без страх. Антиоксидант съм. Добавям цвят и защита към всяка ваша хапка. Ще ви направя много ама много здрави. Аз съм морков. Полезен съм, ама много Пълен съм с витамин А. Ще направя очите ви като на орел. Няма да съжалявате. Яжте ме.